За сега това, което ще снимам, ще са кратунките предимно, защото няма време за определено за някакви по-сложни клипове. Това е четвъртата картунка, която рисувам. Тя технически е пета, защото имам една пробна. Първо ще покажа подробностите, да, и подпис, че има. Но и четвъртата така представителна и успешна, която ще има вид. Кръстихме я кръчмарят, защото малко лукавичко гледа. От мен има едно гочо кръчмарят. Получи се много красиво и се надявам да ви хареса. Наживо, между впрочем, са още по-хубави тези картунки, но някой ден, ако докопам достатъчно картунки и имам достатъчно време и желание, може би ще бъдат даже и продавани. За сега проектът е да се показва нещо красиво направено и съответно да ми доставя удоволствие да си творя нещо, което не съм мислила, че ще пробвам. Това е изцяло как изглежда картунката. Пояса е много отчетлив, много хубав се получи. Изобщо със всяка следваща смятам, че ми се получават доста добре. Толкова от мен.